водещ, да, вие... който има няколко дефекта, да, но с течение на възрастта те ще се оправят. Да. Както виждате, вие нямате нито един. Ей, така, Шемет, да, и ти си стар ананас, ама нищо не ти казвам, нали? Ей, сега ще дойда да ви... Така и така. Уважаеми зрители, днес ще минем към по-сериозна част. Заповядайте, отпуснете се. Добър вечер, скъпи зрители на най-гледаното предаване в телевизионния ефир «Вафлички и храсти». Благодаря, благодаря за вниманието на моята огромна аудитория. Аз съм професор Хулиган Кучков. Това го знаеме, професоре, това го знаем. Вие може да го знаете и 99% от моите зрители го знаят, но аз ще им го втълпя. Тази вечер ще ви запозная с поредната серия от моя анализ за световните абсурди. Днес в фокус, тук няма аплодисменти, уважаеми зрители. Защо пляскате и ме разсейвате? Не мога да разбера. Ето пак почвам да се ядосвам. Ще се убера малко. Днес в фокуса на моето внимание ще се спра на онази абсурдна игра, в която участват 45 топки, тоест два отбора по 11 мъже и едно кожено кълбо, което ритър. Благодаря. Май започва глобалното затопляне. Извинявайте, професоре, да, в моето студио е малко топличко, извинявайте, искам да се извиня. Няма що. Извинявайте. Няма, извинявайте. Извинявайте. Ми купете климатици, купете парно, но това не е моя работа. Както сами разбирате, уважаеми зрители, може да съм в климактериума. Добре, разбрах ви, разбрах. Защо ме обиждате, господин? Не ви обиждам, извинявайте. Вие ли изпълнявате? Айде да не говоря. Уважаеми зрители, аз говоря за тази простотия, наречена футбол. Това не е простотия, това е една хубава, изключителна игра, професор. Не се мешайте в моя разговор, защото ще ви плисна. Ясно ли ви, господин Трифонов? И вие няма повече да ми се ядосвате. Разбрахте ли, че се изпадна в лека истерия? Благодаря. За щастие 99% ме харесват. Както виждате, моя материал се накъсва в логиката, но какво ли не е накъсано в нашия живот. Но да се върнем на футбола. По-специално за световната простотия, ма не е простотия, бе, професоре! Не, нямам сили аз да се разправям с вас. Но може би ще намеря някой подарък на меч, с който да дойда и така да ви изкормя. Не, не. Ето, виждате моята публика. Значи, световната да опера. Ела насам, бе, къде си с тази камера на там? Аз ще стана и ще ви пресна един шамар. Уважаеми зрители, както виждате, става много емоционален, когато говоря за футбола в Германия 2006. Професоре, моля ви се, да обявим рекламите и след това се успокоите малко. Уважаеми зрители, гледайте многобройните реклами сега.